когато Европейската комисия ни препоръча в лицето на своя комисар да приватизираме тръбите на газопреносната система. А представете си, нашето правителство да беше вкарало решение и днес да ме питате защо правителството взе решение да приватизира тръбите. И в тези конкурси за приватизация да дойдат най-големите руски, турски, какви ли не компании. И заглавията какви щяха да бъдат? Борисов дава тръбите на България. Нали така? Тогава ние влязохме в парламент. Поискахме да ни разрешат да преговаряме с комисията. 100%. Не знам за друго такова пълно мнозинство дали имало в парламента. Накажат, не се продават тръбите, преговаряйте. Започнахме от 300 милиона евро. Аз преговарях веднъж. Томислав Дончев около 100 пъти. Свалихме ги на 150, на 140, сега последно на 77. И без да обвързвам тази тема, и днес с Жан-Клод Юнкер като си говорихме, защото с комисара Аврамопулос и с нашия вътрешен министър, ние вече имаме нужда от 80 милиона евро за границата. Аз казвам, не ги обвързвам двете теми, но паралелно с това движиме да получиме нови 80 милиона евро за охрана на външната ни граница на Европейския съюз, защото се справим единствени и то най-добре. Но ще обжалваме ли решението? Моля? Да, ще се получават тези пари, при какви условия вече ли е? Не, нали, ние веднъж получихме 150 милиона, така че сега искаме още малко, защото искаме още по-добре да се справяме през следващите години. Така че, нека тези, които се съмняват в нашето решение. Много тежки преговори бяхме и мисля, че това беше минималната сума, която можахме да договорим. Всичко останало означаваше приватизация на газопреносната ни система. И само си помислете какво бихте говорили, ако днеска бяхме взели обратното решение. Не да платиме 77 милиона евро, а да приватизираме и да дадем възможност на големи чужди компании да влезат и да ни вземат собствеността държавната върху газопреносната система. Така че толкова по този въпрос и да не плашат хората, че те ще плащат тази цена, ще си ги платят търговските дружества, трите, от печалбата. А има ли друг вариант, освен приватизация, за постигане на компромис? Не, няма друг вариант. Всякакви други варианти с комисар Вестагер сме говорили, тя вече жената. Накрая това са европейските правила. Навсякъде са приватизирани, България не са. Само, че нашето усещане за собствеността на газопреносната система, че ако не е собственост на българските граждани, на българската държава, би било предателство. Още спомните си го, когато Жан Виденов, Рем Вяхирев, Топ Енерджи искаха ни купат тръбите. Вие сте млади, но хубаво да напомните тези времена, когато просто го помляха Жан Виденов. Заради това, че и това е едно от правилните му решения, че застана твърдо и не си даде тръбите. Наистина накрая нещо за собствеността на Юлен. Знаете ли кой е собственик и маркажи разделението? Аз като вас слушам. Това чух вчера. Това може да бъде направено преди много години. Ако е така, защото безспорно маркажи разделие е на световна величина и за всеки туризъм, за всеки курорт, за всяка държава да имаш подобни инвеститори е нещо много хубаво. Ма защо точно сега? Не мога да се наемам да коментирам, но все пак е частен бизнес. Нека, доколкото знам, се среща с нашите министри и така или иначе ние тази тема Банско трябва да развързваме и да отиваме към решение, защото един прекрасен курорт, тук ако сте били от вчера, виждате, хората си изкарват милиарди от туризма, с пъти повече лифтове, повече писти и никаква екология. Тук няма ли зелени? Аз просто не знам. Това, ако нашите зелени тук дойдат, ще ликвидират целият бранш в Австрия, който около 30-40% има провинции, се изкарват хляба хората от това. Но аз съм горд, че България може би има най-силните зелени организации в света. Такива силни организации, аз не мога да си представя на другаде, да ги остават да съществуват. Но нашите са такива, че успяват
и както виждате 20 години няма правителство, няма президент, който да намери смелост, кураж да се избрави и да каже, бе, това все пак е едно правилно решение да се развива туризм.